Здравейте, аз съм Симона Кръстева и вие сте с Арт-детектив. Здравейте, първо бих искала да ви благодаря за това, че приехте поканата да гостувате в нашето телевизионно предаване Art Detective. В момента се намираме в Джуали Малдивс и разговаряме с управителя Envera Swan. Благодаря за възможността да поговорим повече за този истински рай. Искам да ви задам толкова много въпроси относно изкуството, културата, архитектурата. Но когато си мислям за изкуство, всеки се сеща за Лондон, Париж или пък Фриз, Арт Басел, Майами, а ние всъщност се намираме в Джуали Биинг и Джуали Малдивс, насред Индийският океан. Джуали Малдивс е първият луксозен курорт, наситен с така нареченото имерсивно изкуство, в които гости са заобиколени от изкуството и могат да се потопят в него. Можете ли да ни споделите откъде дойде вдъхновението за това? Да, това наистина е нестандартна идея. На никого не бе му хрумвало да прави подобен арт-курорт на Малдивите. Много е хубаво да бъдеш различен, да бъдеш уникален. Изкуството е привличало хората векове наред. Изкуството отразява качеството на живот. Изкуството отразява един от ключовите интереси на нашите гости. Самото име е вдъхновено от идеята за радостта от живота. Представям си Джуали като отражение на една приказна, сюрреалистична личност, която се интересува от изкуство, пътува по целия свят, издирва шедьоври, събира колекция. Можете да видите отражението на изкуството върху всичко тук, върху вилите, ресторантите, спа-комплекса. Интерактивните изкуства създават преживяване за госта. Например, дават му възможност да се излегне върху пейка, която всъщност е произведение на изкуството, създадено специално за този остров. Идеята бе имерсивното изкуство да допринесе по ненатрапчив начин за приятната почивка на острова. Гостите са заобиколени от произведения на изкуството, които се вписват естествено в заобикалящата ги среда. Преживяването е уникално и аз съм много щастлива, че съм тук и че мога да го видя с очите си, да го докосна с ръцете си. Нека кажем на нашите зрители, че така нареченото имерсивно изкуство е много различно от това, което виждаме в музеите. Тук можете да седнете на един стол, да изследвате произведението на изкуство, да установите пряка връзка с него. А най-важното е, че това изкуство, което виждаме тук, е създадено специално за острова, нали? Много е важна характеристиката на нашите произведения на изкуството. Те не са създадени другаде и просто пренесени тук. Турците пристигнаха тук на нашия остров. Опознаха го, хрумнаха им различни идеи, какво могат да създадат за острова, да се вдъхновят от природата или да разкажат история, която носи някакво социално послание. Всичко тук е направено индивидуално. Говорим за творци от цял свят. Франция, Южна Корея, а също и местни художници от Малдивите. Как избрахте с кои творци да си сътрудничите и кой да покаже своето изкуство на острова? Работихме с куратори, които са професионалисти в тази област. Те търсят най-подходящите творци за нас. Подбрахме млади творци, които да можем да подкрепим, с които да можем да работим заедно, с които да създадем нещо за Джуали като част от нашата програма за подкрепа и развитие на талантливи хора, на които да помогнем да се развият в своята област. Работихме също и с утвърдени професионални творци, специално селектирани така, че да дойдат тук и да създадат уникални произведения за нас. Тъй като Джуали е център на изкуството, средище за куратори и творци от цял свят, какво планирате за следващото събитие? Защото вие организирахте седмицата на изкуствата през април, ако не греша. Точно така. Преди да поговорим за бъдещите планове, разкажете ни малко повече какво се случи през април. Как гостите на курорта взаимодействаха с произведенията на изкуството тук? Случи се нещо неочаквано.
бяхме поканили най-различни творци от цял свят, които дойдоха тук за една седмица и всеки от тях представяше различен вид изкуство. Имахме 3D изкуство, имахме живопис, имахме случаи на съчетаване на живопис с танци и песни. На хода на ресторанта, например, ще видите пейка, създадена специално по време на това събитие. Цялата седмица бе изпълнена с множество събития и всеки ден различни творци представяха своите произведения. Вдъхновението и историята зад тях споделяха какво ги е повлияло, разказваха защо това изкуство е уникално за Джуали. Тези арт-събития наподобяваха бляскав прием, в който гостите и творците можеха да общуват непосредствено. Разбира се, нашият екип се запозна отблизо с всички произведения на изкуството на острова. Беше чудесен пример за сътрудничество, за взаимодействие. Гостите се наслаждаваха на произведенията на изкуството и нещо повече, имаха възможност лично да се запознаят и да общуват с творците, създали въпросните произведения, да им задават въпроси за творческата им биография или какво ги е вдъхновило. Това беше уникално. Когато говорим за изкуство, разхождайки се из острова, гостите и творците могат да изследват различни видове изкуство. От скулптури през пейки до картини, укачени на палма, а не на бяла стена в някоя галерия. Видях много интересна идея. Огромна риба, пълна с пластмасови бутилки. Може да ни разкажете за нея? Това всъщност беше социално послание, свързано с замърсяването на океана с пластмаса. Ситуацията в това отношение се влошава с всеки изминат ден. Кой е най-добрият начин да образоваме и гостите, и служителите на Джуали? Да им дадем пример, който всички те да могат да видят и да осъзнаят ситуацията, без да им се налага да четат пространни статии. Тази огромна риба е пълна с пластмасови бутилки, които са събрани всъщност тук, на острова и около острова. Те са поставени вътре в рибата и могат да бъдат видяни отвън. Това излъчва послание към хората, които виждат тази инсталация, че ако те хвърлят пластмасови отпадъци в океана, това ще се отрази зле на рибите. Те ще попаднат в стомаха и няма да е добре за тях. И тогава в главата на всеки ще светне червена лампичка. Освен това, самата инсталация изглежда забавно. Много ми хареса идеята, че гостите могат да взаимодействат с тази арт-инсталация и да добавят пластмасови отпадъци, които са намерили някъде. Макар според мен на този остров да е невъзможно да се намерят каквито и да било отпадъци. Все пак понякога вълните изхвърлят на брега пластмасови бутилки и други подобни предмети. Ще ви кажа нещо интересно. Тази идея се роди тук. Тази риба бе направена на острова. Бих могъл да кажа, че е дело на местни творци, но това всъщност са служители на курорта. Получил се страхотно произведение на изкуство, но като че ли възможността да бъде привлечено вниманието на хората и да им бъде отправено посланието е още по-важно. Когато говорим за изкуство, най-голямото произведение тук като че ли е кеят, на който пристигат гостите. Ако го видите от различни страни, можете да го възприемете по различен начин. Права ли съм? Не, означава различни неща, но поражда различни представи, различни идеи. Вие как го видяхте? От една страна прилича на манта. А от другата, трябва да си призная, че го знам, защото ми го показаха, прилича на две риби, които сякаш се целуват. Да, някои казват, че им наподобява на две целуващи се риби, но според други прилича на един от онези бомбони или сладкиши, увити във фолио. Наистина е доста необичайно произведение на изкуството. Усещането е различно, когато го гледате от различни места. За нас то също е уникално, защото този кей посреща гостите на острова. Ние смятаме, че те трябва да почувстват острова още с първата крачка, която правят на него. Те трябва да почувстват острова, изкуството, лукса, уникалната същност на това място. Ето защо и пристигането и заминаването са много специални преживявания. Споменахте Джуали Биинг в началото. Сега е моментът да попитам каква е разликата между Джуали Биинг и Джуали Малдивс. Джуали Малдивс е първия арт-курорт, в който гостите са заобиколени от изкуство, в който гостите могат да се потопят в изкуството. Той е вдъхновен от философията на радостта от живота. Курортът е семейно ориентиран, ултралуксозен, бутиков курорт, с силен акцент върху кулинарната програма. Във всеки един ресторант работим с световно известни майстор-готвачи, отличени с звезди на Мишлен, и създаваме уникално кулинарно преживяване.
Jollibeeing ще се превърне в най-добрия курорт, който ще позволи на гостите да се потопят в природата. Той е уникален със своята концепция, със своя дизайн, със своите вили, с възможностите, които предлага. Предполагам, че вие ще се запознаете с тях и ще споделите своите впечатления. Човек трябва да посети Jollibeeing, за да усети най-добре идеята. Някой може да каже, че не е възможно да се направи подобно нещо насред Индийския океан, но ето, че е напълно възможно. Ултралуксозен уелнес и уелбинг курорт. Харесвам съчетанието от изкуство и well-being на едно място или на разстояние 15-20 минути с моторна лодка, което е невероятно. А сега бих искала да се върнем и това ще бъде последният ми въпрос. Какви са бъдещите арт проекти на острова на Джуали Малдивс? Както споменах, ние работим с куратори. Те подготвят някои интересни проекти, които ще бъдат изненада. Ние не искаме да се повтаряме. Миналата година ни гостуваха творци от цял свят. Тази година проучваме възможността световно известен творец да дойде тук и да създаде нещо уникално. Една от идеите е той да създаде нещо съвместно с нашите гости. Може би всеки ще получи възможност да работи върху отделна част от проекта и когато подредим целия пъзъл, да получим едно цялостно произведение на изкуството. Но това е само една от бъдещите идеи. Това, което вече сме планирали, вече е влязло в нашия график, е изненада. Много ви благодаря за интересният разговор и възможността да надникнем в кухнята на всичко, което се случва тук. Това бе всичко от мен, Симона Кръстева. Не пропускайте да гледате Art Detective всяка събота точно в 19.30 по БНТ2, както и всяка неделя точно след късните новини. Може да ни слушате и във всички подкаст платформи.